представя съм Captain Hero и това е някакъв шит в бъдъра и какво да кажа, този клип ще е някакъв пълен буклук. Ще кажам някакви много стилш и такива. Първо искам да кажа, че бъдъра вече съпортва версиите от 1.7 до 1.8, тъй че може да влезете с всякаква версия. Второто е, че преди една седмица имаш рестарт. Рестартът стана, защото се изтриха едни плеер дати и щяхте да нямате никакви айтеми на празно, ценно рестарт, само че постройките си оставаха същи и всички щяха да режнат, тъй че по-хубаво трябваше да го рестартна и това е, какво направя. Другото нещо е, че напоследък съм добавил доста нови плагини и ще се опитам да ги представя накратко тук, кое какво прави, тъй че да. Да започваме. Първият плагин, който искам да покажа е за кредит. Значи, като вотвате, един вод е равно на един кредит. С този кредит се равнява на едно MCMMO ниво. И за да го активирате, трябва да напишете redeem, е така. И ви показва redeem skill levels. Значи, имам, ето, 100 кредита. Значи, решаваме, че искаме 50 лева да сложим на скила access. И пишем redeem access 100. И ето, добавяте 100 лева вече към access и ето колко вече имам. Какво беше, бе? Чул, забрах това беше за моите MC Stats. И ето, имам вече 300 на access, защото имаше ни фейлове и така, както и да е. Добавил съм вече 100 към access. И като цяло това е, ако искате друг левел, пак събирате и добавяте redeem, първо на swords искате да добавите 20, redeem swords 20. Друга простия, crates. Значи, crates се печелят или от вод, имате шанс едно от 500, ето тук едно от 500, да спечелите 15 мистери кредица, или ги купувате от шопа, който е на нали, в Google Chrome, какъвто е браузъра, напишете store.budr.eu или подробно как да пратите SMS на .ward SMS, но няма го показвам се, защото клипа е за съвсем други неща. След като купите кредит или ви го дадат, или там могат да спечелите, пишете create, изписва ви командите, които са свързани с кредита, create balance и ви показва, че имате 91 кредита. И сега ще отворя за да отворите кредита, пишете create open и ето, един кредит ви дава 3 diamonds и 3 diamond блока и 30 XP levels. Но всеки път е различно, като отворите втори път ви дава само 3 diamond блока, като отворите трети път дава още един diamond блокове и още. Този път да даде още един допълнителен Mystery Crate и Potion Kit за Potion Key. Като отворите друг път ви дава To Go God Apple и 30 XP и 3 Diamond блока и всеки път е различно. И като цяло това е. Друг плагин, който иска да покажа е за трейда. Така, значи бейзика. За да правите трейд, пишете trade basic и на линика. Той следователно трябва да пише trade accept и значи ето обаче трябва да дам нещо така. Пак ще трябва да приеме. Така, аз слагам примерно това искам да дам. Той ще ми даде един God Apple. Добре, това ми дава. За да потвърдя, че съм готов, натискам от неговата страна Accept. Не, от моите да е. И трябва да е готов. Ето, Added Potion. Той ми дава неговата Potion, аз му давам две мои. И това е като цяло. Това ще го правя, значи.
Друго, вече като бидете някой ви дава главите му. Има LARP PvP, но не знам защо никой не го ползва и всички учиват на енда. Един пич го направи. Обаче му забравих ника. И това е. Иначе всички се бият на LARP End. Не знам защо. Няма място за PvP. Тук вече може да се строите, направите някакви ферми, но се резка на 2 седмици, защото може да се правят на raidable бази. LARP Nether и той се резка на 2 седмици. Него го строя Алекс Табиста. И като цяло е това. Евенти всяка събота и неделя от 8 часа. Понякога и през седмицата правя, като имам време, но през повечето време не съм у нас и няма как. И това е, ако ви харесва клипа, не дайте нищо и яре. Аре, още един път. Първо си мислех, брат, че няма смисъл да почнем да пишем на чалгата исторически очерк. Тя е лишена от минало и бъдеще. Тя е събитие колкото с нощните сбивания по кръчмите. Не спирайте, поръчвайте. Тя е усещането, че живота ти се изнизва между пръстите. Тя е пияна пубърка с 20 см токчета. Веднага духа за некоя водчица. Веднага гласува за кебабче. Ваучер за масаж, за бяло прахче. Както и България, чалгата страда от липса на памет. Тук сам се поздравявам за скрития намек. Курви, последна мода с екипа на Марек. На теб се смем, не се прави на ударен. И по случайност 9 от 10 българи слушат поп-фолк, брато. А от нас няма по-прост пост-соц народ. Кой се възхища на мургави педали, стаята и на кокъл, кучета вияли. Кажи лайли. Желаем ти лека, то се вижда, че си мек с тази странна прическа, баци. А па най-ми е смешно, че ви го бута това за някаква балканска душевност. Всичко крадено от турци, сърби, гърци. Ти не беше ли българин? Не бе, бат, такъв си. Майче трябва да си луд с това заплащане за канския ти труд. Не ти харесва, но не можеш си свиеш ръката в юмрук, защото живота ти минава в безкрайен махмурук. Иначе нема ти чете морал в никакъв случай. И ти си просто овца, но ходиш на фитнес клубче, дребен играч. Всичко, що хвърчи се яде, чакаш пари от небе, той си на 32. Иначе, батко, прави си илюзии, че в Европа търпат мързеливи букуци. Не бе, ти си тарикат, ще ги надиграеш, вервай си, с 3 думи. Курс за това, дето го слушате, дори не е и музика, а неадекватни ви начин да си намерите с кой да се напиете на ебете и изцепите от бой. Това по света го правят само декласираните. В България, за съжаление, това са главно циганите. Ти ги мразиш, но им подражаваш плътно. Тъп ли си, не мислиш ли, че е малко тъпо? Бате, как ви се смея, върнете на ромите, само те се справят с нея. Децата ти какви ще станат, тогава ще ти дойде. На всичкото отгоре трябва да раснат с моите. А всички порножрици с огромни цици ще спрат да крачат по сватби, ще станат поп-певици. Какво си мислиш? Това е естествения ред. Глупостите са незначителни и временни брачета. За управлението на ГЕРБ заслужени медали. Българи, кучета ни яли. Добро утро, Виетнам ли? Бедствено положение. Червените ще ви ебат до край, задето не ги разстреляхте. Деградацията е целенасочена. Нищо сложи бобеца, сложи от Джоджена. Майката една ракия и да още една песен. Аре, може и още една. И аз съм до тук. Не, искам да поздравя племе на Каин, който е гигант, който не го е слушал, може и никой да няма повече шанс, защото не знам дали се занимава още. Искам да поздравя Желаеш Бело, който предложи темата, той е замесен. И курвите. И курвите искам да поздравя. Бияч, да, не и курвите. А искам да поздравя и Бате Джаго, който курвите обраха. И най-накрая всемогъщия стар терас, който ми предостави бита за тази вечер. Купете си албума на стартера от театъра от цикъла, да не се биеме. Айде! Ръката в юмрук, защото живота ти минава в безкрайен махмурук. Иначе нема ти чете морал в никакъв случай. И ти си просто овца, но ходиш на фитнес клубче, дребен играч. Всичко, що хвърчи се яде, чакаш пари от небе, той си на 32. Иначе, батко, прави си илюзии, че в Европа търпат мързеливи букуци. Не бе, ти си тарикат, ще ги надиграеш, вервай си, с 3 думи. Курс за това, дето го слушате, дори не е и музика, а неадекватни ви начин да си намерите с кой да се напиете на ебете и изцепите от бой. Това по света го правят само декласираните. В България, за съжаление, това са главно циганите. Ти ги мразиш, но им подражаваш плътно. Тъп ли си, не мислиш ли, че е малко тъпо?
Бате как ви се смея, върнете я на ромите, само те се справят с нея. Децата ти какви ще станат, тогава ще ти дойде. На всичкото отгоре трябва да раснат с моите. А всички порножрици с огромни цици ще спрат да крачат по сватби, ще станат топ-певици. Какво си мислиш? Това е естествения ред. Глупостите са незначителни и временни брачета. За управлението на ГЕРБ заслужени медали. Българи, кучета ни яли. Добро утро, Виетнам ли? Бедствено положение. Червените ще ви ебат до край, задето не ги разстреляхте. Деградацията е целенасочена. Нищо сложи бобеца, сложи от Джоджена. Меката една ракия и да още една песен. Аре може и още една. И аз съм до тук. Не, искам да поздравя племе на Каин, който е гигант, който не го е слушал. Може и никога да няма повече шанс, защото не знам дали се занимава още. Искам да поздравя Желаеш Бело, който предложи темата, той е замесен. И курвите. И курвите искам да поздравя. Бияч, да, и курвите. Искам да поздравя и Бате Джаго, който курвите обраха. И най-накрая всемогъщия стар терас, който ми предостави бита за тази вечер. Купете си албума на стартера от театъра от цикъла да не се биеме. Ви се смея, върнете я на ромите, само те се справят с нея. Децата ти какви ще станат, тогава ще ти дойде. На всичкото отгоре трябва да раснат с моите. А всички порножрици с огромни цици ще спрат да крачат по сватби, ще станат топ-певици. Какво си мислиш? Това е естествения ред. Глупостите са незначителни и временни брачета. За управлението на ГЕРБ заслужени медали. Българи, кучета ни яли. Добро утро, Виетнам ли? Бедствено положение. Червените ще ви ебат до край, задето не ги разстреляхте. Деградацията е целенасочена. Нищо сложи бобеца, сложи от Джоджена. Меката една ракия и да още една песен. Аре може и още една. И аз съм до тук. Не, искам да поздравя племе на Каин, който е гигант, който не го е слушал. Може и никога да няма повече шанс, защото не знам дали се занимава още. Искам да поздравя Желаеш Бело, който предложи темата, той е замесен. И курвите. И курвите искам да поздравя. Бияч, да, и курвите. Искам да поздравя и Бате Джаго, който курвите обраха. И най-накрая всемогъщия стар терас, който ми предостави бита за тази вечер. Купете си албума на стартера от театъра от цикъла да не се биеме. Край, задето не ги разстреляхте. Деградацията е целенасочена. Нищо сложи бобеца, сложи от Джоджена. Меката една ракия и да още една песен. Аре може и още една. И аз съм до тук. Не, искам да поздравя племе на Каин, който е гигант, който не го е слушал. Може и никога да няма повече шанс, защото не знам дали се занимава още. Искам да поздравя Желаеш Бело, който предложи темата, той е замесен. И курвите. И курвите искам да поздравя. Бияч, да, и курвите. Искам да поздравя и Бате Джаго, който курвите обраха. И най-накрая всемогъщия стар терас, който ми предостави бита за тази вечер. Купете си албума на стартера от театъра от цикъла да не се биеме. Който е гигант, който не го е слушал. Може и никога да няма повече шанс, защото не знам дали се занимава още. Искам да поздравя Желаеш Бело, който предложи темата, той е замесен. И курвите. И курвите искам да поздравя. Бияч, да, и курвите. Искам да поздравя и Бате Джаго, който курвите обраха. И най-накрая всемогъщия стар терас, който ми предостави бита за тази вечер. Купете си албума на стартера от театъра от цикъла да не се биеме. Курвите искам да поздравя. Бияч, да, и курвите. Искам да поздравя и Бате Джаго, който курвите обраха. И най-накрая всемогъщия стар терас, който ми предостави бита за тази вечер. Купете си албума на стартера от театъра от цикъла да не се биеме. Всемогъщия стар терас, който ми предостави бита за тази вечер. Купете си албума на стартера от театъра от цикъла да не се биеме. Купете си албума на стартера от театъра от цикъла да не се биеме. Купете си албума на стартера от театъра от цикъла да не се биеме. От цикъла да не се биеме.